Добро утро. Това е закуската в хотела. Днес ще вали цял ден. Вече вали. Сме под тази тента. И вали. Ето е закуската. Не е лоша. Биона. Още че много се чака. Там дават един по един. То тук си вали. Доста бегачи има тук. Особено плажната алея е пълна. Гледахме в парка. Ето е арката. Тя ще обрежда. Парка изглежда доста красив. С много растителност. Палми. Доста красиви постройки. Сега тук сме доста интересни участък от парка. Където искахме да дойдем е пазара La Boquería, за La Boquería, или там както се казва на испански. Сега ще хапнем тук някакви неща, първо обаче ще разгледаме. И ми показа някакви неща може да се насладите, ако дойдете на този пазар. Има. Ще разгледаме всичко и ще харесаме нещо. Това е на централната улица, на тяхната витушка. Взехме си сладолетче, хамонче с хиренце и още някакви пръчки такива от това място. Доста е добре. Сега ще ги хапна.
заваля дъжд. Седнахме пазара на хап. Ме да пием бира. Рами леко и се разкарваме по нещо като Витушка, само че в Барселона. Сега ще ви покажа, пускам другата камера отпред. Ето я. По нещо току-що спря да вали. Няма много хора, но вече тук е пълно. Опитахме се да си наемем колело, обаче каза, че нашите паспорти не вършат за приложението, което си може да включи колелетата. Всички са с маски. Срещахме ни българи два пъти за два дни, два пъти ги срещнахме на две различни места. Добри попадения. В Касала сме в момента и сме седели да гледаме кино. Платихме си 5 евро, защото гледахме да разгледаме замъка вътре. Ай, сега ще покажа киното. Ходихме и най-накрая сме порадили за дето очаквахме. И тя ни хвана тук и цирки, малко извън града. В момента слизаме от крепостта Монтвик. Сега сме спре. Това беше доста силно. Сега ще видим. Пристигнахме пред стадиона. Няма хора. Тук
фензоната и влизаме сега в официалния магазин на Барселона, където е стадиона. Това е маските. Маскът, ола! Окей. Направихме дезинфекция. Thank you. Разгледаме тук. Официалните екипи и резервните екипи розови. Те си до... Да, добре.